Жената. Жената по цял ден мели. Чумосва комшийките и подбамва чуждите кокошки да носят в нашия полог. А вечер, като се прибере, кълне. Кълне, докато и се запене устата. Да пукнеш, ми вика. Да се смряскаш. От моста да не отсопнеш, кога се прибираш пиян вечер, вика, вкъщи, че и аз дал ден да видя. Мари Боже, вика, какви бяха тия късметлики жени, дето по двама мъже им избряха, а аз от една рошал маймуна 30 години не мога се отърва. Ей, такви с червиви приказки ми нареща, знаеш, братче, и ми тормози семейното положение. Цанке, бе, дума ми, мъча се, бе, гълъбо, трудя се и денем и нощем да те зарадвам, да се махна от този свят. Ма не ме ще, Господ, бе, душке, не ме ще. От дете още, от пеленаче, мама, Бог да я прости, е усещала, види си, че на такава холера, като на тебе ще налетя. Със сърпа пъпа ме отрязала, дано ме хване инфекцията. Ама на! По едно време нямала мляко и започнала да ми дъвче залъц и да ме храни. Ама е умръзнало и започнала да ми тика в устата целички. Опълвала съм шия аз. Очите ми изкачали, като на малко гардже, кога поглъща скакалец. Ма на сила не се умира. Като поотраснах, 7 пъти от дърво съм падал. 3 пъти от магаре, веднъж във воденичен улей и каруца е минавала през мене. И куче ме е хапало. И пчели ме натиснаха веднъж и ме жилиха. Жилихата се надух като гайда. Изгъби съм се троил. Ама вместо да се спомина, все по-голям раснах, все по-левен ставах. Даже ме вземаха войник. И старшия, и младшия, и Фелфебела, и всички по азбучен ред се изреждаха да ме бият. Но, когато е писано неще и неще, като се уволних, налетях пък на тебе. И се почнаха войните. Войни, войни, войни. И с турци, и с гърци, и с сърби, и с англофренци. И всички се свършиха. Само тази тебе се не свърши. Отчаях се. И реших. Ще се спомина. Ще се отровя, рекох. И го ударих на вино. Пия вечер бяло вино. Ям печени дробчета. Пия вино, ям кебабчета. Не помага. Тогава го ударих на черно. Черно вино, печени костенурки, варени крачка, пълнени шерденчета. Наям се, напия се. И на това отгоре, като се прибера вкъщи, пак ям. Нямата няма. И на ракия го обръщах, и на мастика. И със сода съм разредявал виното, дано стомак да се разшири, черен дроб да се повреди. Няма. Кажи ми, дума ми, какво да направя, да ти помогна? Ако искаш да легна да лежа цял ден на сянка, да простина, да пукна, още утре ще го направя. Ако речеш пък да ида във Варна, на баня, та дано глътна солена вода и да се удая. И това съм готов да стоя. Цял ги вече са зарзават, да ме накараш да оплюскам. И това ще направя. Ако щеш, червен пипер му служи. Черен, люти чушки му накъсай. Та дано да се надуя, да се пръсна, да легна, да не стана и ти за смяна да тръгнеш из малата. Та и думам, братче,
Те я утешавам, пък тя врещи като коза. Врещи, кълне и в очи, па седне насред двора. Започна да рита, да си скубе косата и дрехите, докато се запени като бясна свиня по устата. Такива ми ти работи. Ко ме гледаш? Що се чудиш? То не е болка за умиране, то... Дето думат старите хора, то чушка, ако не люти. Краставица, ако не горчи. Жена, ако не гълчи. И мъж, ако не мълчи. Де ще му излезе края, а? Такава е ситуацията. Бъдете здрави, гледайте се, стойте си вкъщи и дано всичко мине по-чудомировски.